Продължаваме с поглед към резултатите от изборите 2 в 1 в Република Северна Македония и съкрушителната загуба на досегашните управляващи социал-демократи и на президентския и на парламентарния вот. От Скопие включваме македонския журналист Владимир Перев. Здравейте! Здравейте! Благодаря. Господин Перев, кои са най-важните изводи, които трябва да си направим от резултатите на тези избори? Какво всъщност казаха гражданите на Северна Македония вчера? Гражданите на Северна Македония вече 2-3-4 години се подложени на една жестока антибългарска кампания за това как България ще отнеме националната идентичност на македонците, как ще промени идентичността на цялата нация и държава, напросто ще я завладее. И како резултат на това получи се катастрофалното отбиване на македонското гражданство да се приключи към европейските ценности, които ги програмираше и промовираше СДСМ и желанието на некакъв начин Македония да се приобщи към Евросъюза. Това е първия извод. Значи, жестоката антибългарска кампания на ВМРО ДПМН е зачинята с един сръбско-руски така привкус в чувствата и желанието да се приключат към някаква евроазийска общност го донесе една част от резултатите. Второто е антиалбанството на по-големият дел на македонските избиратели, които истина беа шокирани от големият обхват, широчината, която я направиха албанската партия, я направи албанската партия ДУИ, кога завзеде ключовите позиции за ръководение в държавата. Како министерски места, така и места в държавното управление, в здравството, в Министерството за отбраната и така. Това са двата елементи, това са двата столба, на които се опираше и продължава да се опира и по-нататък кампанията на ВМРО ДПМН е срещу СДСМ и срещу позициите на албанския електорат. Защо обаче тази кампания се оказа толкова успешна и донесе такава убедителна победа на ВМРО ДПМН? Защо европейските ценности и желанието на македонците да влязат в Европейския съюз не беше по-силно от антибългаризма, който има в страната? Пак се две неща тук. Како тема, отлично го поставихте въпроса. Първо, антибългарството в кампанията винаги е елемент на печалба, на добивка. Говорете срещу България, това ще мине безнаказно, ще мине с одобраване и с аплаузи. Това е първото. Второто е, силината на кампанията беше не, че ние не искаме европейските ценности, ами силината на кампанията беше ние искаме да влеземе в Европа. Ние ще влеземе в Европа, но не по български диктат, како се говори тука, и ние ще влеземе така, ще я пребориме България в Европейския съюз, како што сме се преборели заедно с сърбите срещу България и в Първата и Втората световна война. Това са ключовите позиции, на които се пуснаха и програмираха от структурите на ВМРО ДПМН. Треба това да кажем, това треба да биде ясно. ВМРО ДПМН в началото 90-те години беше формирана като най-пробългарска партия, да не кажем почти българска партия, за накрая по времето от 2004 година с Никола Груевски да го почне своят път и сега да завърши като най-сърбоманската партия, която постои в Македония и вероятно най-проруски ориентираната партия. Това са фактите. Какво следва от тук нататък за Република Северна Македония? Възможно ли е да изпълнят заявките си ВМРО ДПМН и да влязат все пак в Европейския съюз, без да впишат българите в Конституцията? Или обратно, очаквате да се откажат от това, което говореха до момента в кампанията и в крайна сметка да се съгласят за промените в Конституцията? Двата въпроси са вързани. За първия въпрос трябва да поканите някой от българското правителство или българския премиер Главчев, който днес даде една изява, че няма да има повече стъпки, никакви стъпки към
към Македония. Но тука, между онай број на македонски българи кои останале, а ние не сме толку малко колкото излегохме на пребројавање. Тука има многу повеќе хора кои памтат, имат семејна памет за българските корени, етнически българския происход на своите предци. Мислиме се, че ключа на разрешение на проблемите не само сега, винаги е лежал в Софија. И че Софија е одговорна не само за българите в Македонија, којато таја ги напусна по време на социализму, така почти след 1934 година, след мајскија преврат, след падот на Иван Михајлов, напусна македонскија въпрос и ги остави изцело на србите и преди това на грците. Сега се очаква България да се заинтересува за себе си, за своите исторически ценности, да се заинтересува за својата историја, защото в Македонија веќе се води една сериозна кампања која се пласира и во структурите на Европејскиот сојуз, че Возраждањето, поетите, писателите, Джинов, Прличев, и така припадат кам македонското етническо ткиво. И че тие се били македонци различни од българите, не географически македонци, ами етнически македонци. Тоа е вопросот со който се среща България. И сега некако, како да ви кажем, сега некако малко топката се прехврли од територијата на којато ја бранеа македонските българи на територијата на България, на Софија, којато сега треба да се одбрани сама, а ти да ги одбрани своите ценности. Това е суштината на структурата на проблема който е проявен. Јас лично мразим да почвам речениците со вас и така прво лице еднина, но лично не очакувам че България таја конструкција на президентство, правителство, макар и времено, парламент и Министерство за външни работи, кој е ключовија фактор в таа работа, че ще направи некакви отстъпки, които ще загрозат не само позициите на македонските българи, ами и ще отежнат и позициите на България като држава в Европейския съюз. Мислим, че това нещо нема да стане. А ВМРО ДПМН ще направи ли крачка назад и ще промени ли позицията си за вписването на българите в Конституцията? Какви са шансовете за това, според вас? ВМРО ДПМН знае, че само с антибългарска риторика, жестока, ще обстои на власт. Защото ако ја нема тая риторика и ако се пристапи кон некакво решавање на само един въпрос по отношенията между Македония и България, ще го налегнат другите проблеми. Тоа се проблемите на финансистското развитие, индустриализацијата, проблема на енергетиката, проблема на чуждестраните инвестиции, грантовите, които те немат хабер да ги разрешат тие проблеми. Така че антибългарската риторика ќе остане още долго. Даже мислим, че ще се затрудни положението тука на българите в Македонија, на българските клубови в Битолја и Охрид, че ще се поеме еден по-остар и по-сериозен курс од партийните ВМРовски структури. Може би не толку од државна сигурност, но повеќе од партийните структури ще бъдат изложени на публичен линч. Тоест очаквате репресии срещу българските културни клубове, срещу хората с българско самосъзнание в Македония, така ли? Да, срещу всичките тие. Даже и вероятно и срещу Трибуна МКА, където аз съм сътрудник, колумнист, работим при нашия портал. Единственият портал, който дава българските ценности в Македония и стойностите на българското общество. Притеснявате ли се в такъв смисъл за своята собствена сигурност, за сигурността на вашите близки и на хората с българско самосъзнание в Северна Македония? Мене ми е минало вече времето. Аз не се тревожам вече за нищо. Аз съм вече, аз и Бог сме на линк, така че нема посредници между мене и него. Аз ги живеям със удоволствие тие денови и гледам какво става и работам колкото мога. Моите близки не се замесени в тая работа. Не мислим, че лично аз не очаквам, че лично на мене ще се случи нещо. Но че на некои хора ще им се случи нещо,
Това да, очаквам. За съжаление, такива очаквания чуваме и от други представители в други граждани на страната. Ще има ли обаче правителство според вас със сигурност? Само двама депутати не достигат на ВМРО-ДПМН, за да имат мнозинство в парламента. Кои може да са техните коалиционни партньори при положение, че между албанските партии имаше нещо като джентълменско споразумение да не влизат в управление, което няма да гарантира промени в Конституцията? Между политиците джентлемени не е имало никога. Значи, така че не става дума само за албанците и за македонците и за другите. Това е първо. Второ, аз днес и пред обед говорех на една друга медия, че погрешно е за Македония да се говори, че бройката, която е нужна за правителство от 61 депутат, ще бъде надхвърлена с само 3 депутати от 58 от от ВМРО ДПМН и Мицкоски ще може комотно да формира влада, да кажем, почти изцело македонска, национална, националистичка и така. В Македония това нещо не е възможно. В Македония албанците са фактор, почитуван от международната общност и една албанска партия, това е Влен, вероятно, ще влезе в коалиция с ВМРО ДПМН и ще ги изпоръча своите сметки, кои са нивните изисквания за да влезат в парламента, в правителството. Мислим, че в тая сметка няма да има никакво джентлеменство по отношение на македонските българи и промената на конституцията. Там те ще преговарят за позициите и министерствата, които трябва да ги вземат и вероятно ще влезе още една македонска партия. Можно е това да бъде знамна на Максим Димитриевски, кмета на Куманово, която има, мислим, 6 депутати. Така че ще се формира едно мнозинство, което ще може комотно да действа и да функционира, доколко между себе си добро ги разпределят придобивките от своето владение, доколко не се нещо между себе не се понасърда. Това. Още снощи в първото си изявление Християн Мицковски обеща резултати още в първите 100 дни на управление. Добри новини за македонци, за албанци, за всички така етнически групи в Република Северна Македония. Какво очаквате да се промени веднага след формирането на тази власт? В първите 100 дни какво очаквате? Не очаквам нищо. Видите, така казват, че най-много се лаже на риболов, след риболова и пред избори. Значи, сега Мицковски говори нещо, за което и той сам не знае как ще го осъществи. Него му се сега нужни 100 дена да може мирно да разпредели ресорите. Мицковски не може да направи в този момент нищо. Македония е презадължена държава с тежки финансиски проблеми. Македония има проблеми международни. Македония има слаб рейтинг в Европейския съюз. Колкото и да се труди македонското правителство да каже, че имаме приятели. Да, ние имаме приятели. Всяка държава има приятели некъде. Македония давала лоши изяви по отношение на Гърция, че ще ревидира Пресманския договор. Македония не може да постигне етнически мир с албанците. Една албанска силна партия, това е партията Дуин Али Ахмет, ще остане вероятно извън правителството. Ще почнат нови проблеми. Това, което го казва Християн Мицковски, това е само така хубави сонища за нас, наивните македонци тук и простичките хора. Това нещо не може да се оствари най-малко за 100 дни. За 100 дни внатре в ВМРО ДПМН те не могат да се договорят да ги разпределят мандатите. Те не могат да се договорят да разпределят властта. Още с нощи се почнали битките. А какво ще правят с президентката, която е неконтролируема? Защо? Какво очаквате от нея? От нея очаквам, како би казал, една професорска, тя е професор, една професорска упоритост и едно държение към хората, како да се низините студенти, како да сте на изпит пред нея. И знаете, там е последният сбор, последният е на професорката, която става оценката в индекса, в книжката. Аз очаквам, че и тая няма да, че взема активно участие в политическия живот
и ще се съпротиви на определени решения, за които та ще смета, че навлизат в сферата на нарушени права на демократичност или на отстъпки към България. Ще вземе някакво участие, което няма да биде удобно за правителството. На 12 май е нейзината инаугурация и една част от електората, мислам, от парламентарния състав на ВМРО, ДПМН и другите очакват, че 12 май ще бъде момента на нейзиното де-факто пенсиониране в вилата на Водно, ще остане там, това е Водно като Бояна да е в София, ще остане там и че нейзиният глас няма да го чуе никой. Лично аз мислим, че поне за един известен период та ще покаже внимание към решенията, които се носат, и това няма да бъде баш приятно за ушите на онези, които са в правителството. Много интересни политически събития се очертават в Република Северна Македония. Ще ги следим и ние тук от София. Благодаря ви за това включване. Благодарим на вас. Благодарим. Журналистът Владимир Перев включихме от Скопие.